Сирми. Така. Първо имаш нужда от една снимка да ти покажа. Момент само. Къде беше? Да. Да. Обичаш да ядеш наденици. Про точно таки. Много си забавна. Много ме разсмиваш. Значи... Подготвил съм ти една изненада с Додо. Мисля, за Додо. Искам вече да идва неделя. Ще бъде много яко. Сега се случва най-интересното от филма. Боже, ще го гледам. Чай, че тук нищо не се вижда. Така е вече по-добре. Да. Абе, ти знаеш всичко. На общата мизерница.